има зърби от тая шапка. Няма ходим по-нагоре, нали? Да мръднем още малко. Е само до склада. То следващия склада. Да, его къде. Търкел е. Коя дата сме днес? 27 декември. Бял штъркел на рибарници Хаджи Митров. Заедно с няколко големи бели чапли. И сиви, извън кадър. Наблюдатели Емил, Тихомир и Влади. Кажи за времето. Времето много зле. Мъгла, видимост под 1000 метра. Минус 4 градуса. Минус 4 градуса, без вятър, без снежна покривка. Рибарниците са замръзнали.